Спах малко. От последните 4-5 дни почти не съм имала време за себе си. Никакво. Спах 4 часа. Не ми стига. В същото време знам, че хората, които идват тук, идват за по 2-3 дни и ми е трудно да взема решение да дам на късо хората, дето идват за 3 дни, защото колко може да ядеш на човек за 2 или за 3 дни, или да дам на късо задълженията ми към общността. И към себе си. А пък към себе си съм го дала на късо преди няколко години. Но това, което искам да кажа от вчерашния ден, което толкова силно ме разтърси, че даже сега, ако се разплачеше, моля да бъда извинена, като видях Велко да ходи с чаршафите и с завивките на там, просто малко е да кажа благодарност, че изпитах. Видях се отстрани как 6 години размасям чаршафи, завивки, тупам, отреждам, мия, след гостите всички... Видях как някой върши това, което толкова съм се молила да имам помощник. И Велко, нямам думи да ти опиша какво го чувствах. Може би един от най-големите подаръци, който съм получала в последните години, беше това вчера. Това как се прави. И когато човек пита, то е много малка е помощта. То практически не е помощ, даже ме натоварва повече. А той без да пита стана, взе... 3 въпроса задава. Ти ме попита, аз ти казах да ти кажа после и не ти казах. Аз дори не ти отговорих на въпроса. Нямах време да ти отговоря. Аз който исках разбира. Да. И безкрайно ти благодаря. Просто надявам се да не се привържа към тебе, да получа пристрастеност и после като го няма Велко да не мога да функционирам. Но ще се старая да си съхраня пространството. Хубав ден беше. Има хора, които като си тръгват все едно, че си тръгва много ценен човек. В присъствието на Пламен и на Жени се чувствах толкова комфортно, толкова особено Жени. Такава благост излъчваше, такова спокойствие. Все едно, че имах майка тук и изпраща ми цялата си благодарност. Така ми стопли душата. Без да прави нищо, нито сте си говорили особено. Това, което излъчва, ме стопли изключително. Едрия мъж с момиченцето, дето да. От Казанлък, които бяха. Да. Много светла, голяма и чиста аура, отдавна не бях виждала такъв човек. И Дани, и Краси, много приятни хора. Просто... Този уикенд бяхме дарени само с приятни посещения. Да, много рядко се случва такъв уикенд само. То не е уикенд, може би цяла седмица. Да, много беше. Добре. Значи вчера беше такъв изпълнен с емоции ден за мене. И беше така санитарен ден за общността. Аз се направих хигиената на моята стая и на коридорчето през стаята. И бях го усетил малко като бойно кръщение за мен, защото Стела я нямаше, бях сам. И тя ми беше показала, нали, какво трябва да се прави и съответно успях да го направя. Днеска искам да кажа сутринта, че имаше 3 души, дето не бяха разбрали кога и къде ще се случва йогата. Имаше един, който не знаеше, че часа за Morning Circle е от 9. Може би трябва да лепиме някакъв афиш в 22 часа през нощта, когато се взимат решенията за тия неща. Съответно ясно, що се взимат тогава, защото има гости и по-късно стават оговорките. И с Боби даже си разменихме имейлите, да му пращам съобщение късно вечерта, той си учите рано сутринта. Боби късно вечерта винаги е кога... Особено след 10 имейли. Казвам аз да му го пратя късно вечерта, пък той си учите рано сутринта, като се събуди, кога са мероприятията, дето са апдейтнати вечерта. И искам да се похваля за нещо, дето ще ви прозвучи вероятно смешно за вас. Вчера мих мивка, душ телефон и сифон. Това нещо не съм го правил никога. И съм много горд, че го направих.
просто беше някакъв такъв ключов момент, който накрая се замисля за хората, които са оправили вместо мен през годините. Майка, приятелка и така нататък. И благодаря на Жени и Ицо, че ми даха възможност за това. Просто е. На 40 години съм, но се радвам, че мога да го правя. Благодаря ти и аз. Аз пък от 6 години го правя постоянно. Всички симфонии, всички нивки във всички къщи. Включително и с доброволската долу в кухня. Непрекъснато наблюдавам хората, които са от общността, от вътрешния кръг, защото те на този етап са по-важни за мен. Следим погледите и опитвам се да видя кога са доволни и кога не. Вероятно понякога по субективен начин не успявам да разбера. Тоест мисля си, че не са, пък те са. В момента съм се стигнал, като съм дошъл тук и не съм се отпуснал. Просто искам да бъда полезен за общността и всички да сме доволни един от друг. Защото мястото ми харесва. Ще кажа една тайна, преди да дойда тук. Бяхме свършили парите с приятелката ми, защото последната место работа много се дигнаха разходите на фирмата, пък ние бяхме като съдружници с управителя. И майка ми има един развод и пръстена от нейния мъж случайно е останал в нея. В смисъл двата пръстена, нали, когато се е женила. И когато тя умираше, каза, че ако се случи по някакъв начин, може да му го върна. Пробвах да направя нещо такова, там писах до нейния адрес в Хасково, пред била омъжена. Но се оказа, че човек е умрял същата година, 6 месеца преди майка ми. И той пръстен остана за нас, нали, да реша някой ден какво да го правя. И на практика той ми беше спонсор за да дойде тук. 18 карата 4 грама продаде и просто за мен беше важно да дойде тук. Намерих му приложението. Това е било оставено. Ами, това е, няма друго от мен. Аз искам да благодаря за това, че като вляза сутрин в кухня, като с магическа пръчка, всичко е подредено, всичко е по места. И пак ти си този, който ги върши тези работи. Това са бойците на Тихия фронт, които вършат най-тежката работа. Защото да бъдеш лидер, да бъдеш водач, да бъдеш отпред, поне за мен е изключително лесно нещо. Най-лесното нещо е това. Но това да се измъкнат всички, да ходят в някаква посока, да остават се едно, че бомба е паднала и някой да има дисциплината ден след ден това място да го поддържа и да го чисти, това е такъв труд. Само ротацията може да ви каже какво е това. И сега плача, защото най-накрая дойде един човек, който разбра какво съм правила през всичките тези години и нямам думи да изразя благодарността си. На тая работа, която казваш, че лошото е, че никой не забелязва, че се върши, единствено се забелязва, когато не я свършиш. Тоест, ако някой се грижи за това нещо и един път не я свърши, всички го правят на нищо, защото как може да не си свършиш работата един път, ако не го направи. Но ако го прави всеки ден, както трябва, абсолютно никой не разбира, че това някой го прави. Точно затова искаме да има ротация и сме го решили това нещо твърдо. Но просто с толкова гости сега не е възможно да се организираме. Затова нашата организация е от понеделник до петък и събота и неделя дигаме ръце, каквото стане, каквото спусне Вселената, не можем просто. Не е възможно толкова народ да въведеш ред. Опа, ред. Боби, я кажи, може ли събота и неделя, като има гости, да има ред? Моите такова ми се върти в главата да оставим кухнята на гости, да видим дали какво ще стане. Те ще останат с лошо впечатление, втори път няма да дойдат тук. Значи не може. Няма да намерите лъжиците и чините. Къде са ги сложили? Това си много добра идея. Да, проблема е, че нищо няма да намерим после.
Ако има една кухня за гости, дето да е пробна да експериментират, пък ние от общността да се ядем при подредените лъжици в друга кухня. Ние така живяхме първите 3 Аз години. мога да ви кажа как е в общности, в които сме ходили. Садана Форест. Там всичко беше много просто. А именно простотата позволява това всеки да се оправя сам. Когато едеш в една обикновена опакава чиника с една единствена лъжичка, там няма чай, няма глюки, няма такива неща. Отиваш като в манастир. Храната е 3 пъти на ден, всичко е под ключ. Дрънка камбаната, събират се да се хранят. След 1 час дрънка камбана, стават. Там няма маси, ти си държиш буквално чинията. Не можеш да оставиш някой друг да те измие. Трябва да оставиш на земята. На земята никой не е свикнал да си оставя чинията. И си я носиш с тебе, докато намериш някъде да измиеш. Измиваш я обикновено на 1 или 2 места е организирано. Измиваш я и оставаш на сушилка. Това означава, че няма многообразие на ястията. Примерно няма 3 яденета на обяд, има само едно. Има, само че ти ги слагат в една и съща чиния, едно до друго. Някой ми ги сипва и аз се измествам настрани. Да. Минават с една кофа. Кофите, металните кофи, там са ядени. А тези, които готвят винаги от вътрешния кръг ли са или от гостите? Може да има и от гостите, но има един, който ги ръководи. Да, от вътрешния кръг ръководи, доброволците готвят. Това означава всеки да си има собствена паничка и може да си има къпичка, чашка и паничка. Защото някой път се прави супа, която е много течна, няма как да я смесиш с някакво Няма ядене. супа там, просто. Примерно 3 пъти в седмицата не се готви, няма храна и който иска или си прави нещо сам, които са там местни и си имат тяхна кухня, или ходят навънка на заден кръг.